Здравейте, аз сега ще направя едно ревю на моите злодеи от Лего Ninjago. Аз съм Борислав Ивайло Василев, както знаете. Сега първо искам да представя моите призраци. Имам един призрак и малки призрачета. Смърч, какво там беше. Вторият е Пайтор и неговите зми Хипнобрая, който ми е любим. Още един Хипнобрай и Веномар. Трети са Ниндроида и Злия Сенсейво. Ето го тук и тук, в тази страна. Имам един скелет, на мен си ми харесва, макар да е имитация. И другите са от войните са на Чен и Чен. Любимият ми е ето този, с готината коса. На едно филмче гледах, на една серия, едни-двама казаха, забравих им имената, казаха, че бил от първите старши, защото бил индиански гребен или какво там и се различавал. И това исках да ви покажа. Утре ще направя ревю на моите герои.